2011 година в Квадриеналите в Прага. Нали? Нали така се използва в Прага? На Прага в Прага 2011. Той може да каже най-добре. Той може да каже, аз само така няколко думи въвеждащи. Другите там има един текст, също много мрачен, много добре написан. Не е текст, нали? Това е негов. Да, и това не е в сън. Това е да, разказ за него. Сън, изключително мрачен, катастрофичен. Но е много трудно да се прочете, трябва време. Само би, че имаме време в следващия месец да четем. Така че аз благодаря и съм радостен, че той влиза в това наше биенале, защото днешното време е такова драматично, с много трагични ситуации. И той наистина дава един свой поглед върху това, което преживява и което се случва. Сега Йозеф може